Здравейте, аз съм Ивайло Братоев. Днешната презентация, която аз ще направя, ще бъде относно как да автоматизираме работа с OpenStack с помощта на Ansible 2.0. Преди да започна, интересно ми е колко от вас знаят какво е Ansible и са виждали Ansible, писали са плейбук и имат идея какво е. Който отговора е да се ръката. Добре. Има от двата типа хора, това е добре. Ще бъде полезна според мен лекцията. Добре, преди да започна самата лекция, две думи за мен. Кой съм аз? Ивайло Братоев, Senior Manager, Software Engineering в Telerik. Повече от 10 години вече се занимавам с разработка на софтуер. Имам по-скоро бекграунд на софтуер девелопър. Разработвал съм много видове софтуер в различни екипи, повечето пъти успешно. Винаги успешно. Работя в Telerik Platform, дивизията. Павел Илиев в началото каза малко повече за нашия продукт. Аз мога да добавя, Telerik Platform е доста голям продукт, с доста хора има зад него. Инженеринг екипа отзад е само инженеринг хората са над 80 човека. Разделени са в много екипи и всеки работи по неговата част от Telerik Platform. Telerik Platform има микросервис архитектура, значи сервис архитектура, колко е микро не знам, но има много сервиси. Много сервиси, като всеки един екип се грижи за един или повече от тези сервиси. Аз се присъединих към екипа преди около 2 години и така тогава ние като компания за UI контроли в началото нямахме много опит с разработката на Cloud Software и като напълно нормално за една такава компания, в началото работихме по стандартния начин. Девелоперите разработват, админ екипа деплойва и след това оперира съответно софтуера, той го поддържа, той го мониторва и така нататък. Но преди година и половина разбрахме, че така не става. Това бързо се разбра, че не става. И сформирахме DevOps екип, което всъщност е антипатърн, но зависи как се направи. За нас беше добре. При нас това проработи много добре. Реално DevOps екипа при нас беше наистина DevOps екип, защото в началото си реално взехме двамата системни администратори, които работиха по Telerik Platform. Взехме двама девелопери, аз един и още един колега и сформирахме един екип от 4 човека. Сега сме 3, аз и двама системни администратори, много малък екип, с който започнахме така да налагаме по-добри DevOps практики в цялата платформа. Започнахме да работим с екипите на системата You Build It, You Run It, така че екипите станаха станаха отговорни за своите сервиси. Примерно дори в момента, ако някой сервис техен е долу и има някакъв проблем, той звъни на техните телефони, звъни даже на нашите. Ние като DevOps екип поддържаме инфраструктурата, мрежи, някакви common неща, common сервиси, които всички ползват в Telerik Platform, но всеки един сервис, екипите си отговарят за него. Също така, ние сме само 3 човека, но работим с всички екипи и си имаме DevOps шампиони по всеки един екип. Шампиони, това беше добре така. Хората се чувстват по-шампионски, като се наричат шампиони. Мотивира ги още повече за това. И работим с DevOps шампиони от всички екипи, така че всичко, така да се каже, правим заедно. Преди година и половина, когато започнахме този ефорт, всъщност една от целите ни беше да наложим много добра автоматизация в цялата Telerik платформа. И затова използвахме Ansible. Точно тогава спряхме на Ansible. Преди това бяхме ползвали конкурентите Puppet, Chef много малко, главно Puppet бяхме ползвали, но много държахме да могат да изберем тул, който и девелоперите и системните администратори да могат да работят заедно. И това най-добре се получи с Ansible. От двете страни се разбираше много лесно и може би това е причината за това е, че Ansible е така лесен за разбиране и за използване. Това е една кратка история. Какво е Ansible за тези от вас, които не знаят? Ansible е IT Automation Tool. С Ansible се постига Infrastructure as Code. Това, което ние искаме да постигнем. В момента примерно при нас, целият ни продукт е описан с код в Git репото. Всичко е описано, всичко се прави автоматично, нищо не правим менюали. Забраняваме си, бием се през ръцете в момента, ако някой направи нещо менюали.
и планираме и да го забраним по някакъв начин. Или да стане много трудно, така че да никой да не може да го прави. Machine Configuration Management, Ansible помага да си менеджирате конфигурацията на вашите машини. Какво означава това? С Ansible е описано всяка една машина, всеки един сервис, какво да има инсталирано на нея. Коя версия на Nginx, коя версия на Python, коя версия на Java, какви юзери да има на тази машина, какви директори, какви пермишени да има по тях и така нататък. Всичко това е описано с код, като тук интересното е с екипите, с които работим, ние поддържаме базовото ниво на конфигурация на машините, а те след това си доконфигурират машината, така да се каже, за да може техния сервис да работи. Примерно, ние регулираме под security нещата, коя версия на OpenSH има инсталирана, например, на Linux и така нататък, докато те, например, си решават коя версия на Node.js да има инсталирана или на Java, която им трябва за тяхното приложение. Като разбира се, всичко минава през ревю през нас, имаме такъв доста lightweight процес. Друго, за което може да се ползва Ansible, Application Deployment, и също и ние го ползваме за това. Реално, както и Павел каза, в Telerik Platform имаме няколко среди. Някои от тях са тук в OpenStack, локално, в локалния ни OpenStack, имаме Private Cloud. Live и UAT средата за Telerik Platform са ни в Amazon. Реално, Live средата в Amazon. Чрез Ansible успяваме, когато автоматично постигаме Continuous Delivery процес, когато един екип произведе нова версия на техния продукт, на техния сервис, тъй като имаме микросервис архитектура, този създава се един пакет, който върви по средата. Първо отива на SID, после отива на LAD, после отива на Live. И разбира се, всяка стъпка има определени тестове, които трябва да минат, за да може да се продължи нататък. Да. Добре. Също така ползваме Ansible за Infrastructure Provisioning, особено Virtual Infrastructure Provisioning. Това означава, че с Ansible сме си описали какви машини се вдигат в нашите клаудове и в локалния клауд и в Amazon, колко на брой и какви като instance types, колко големи, колко RAM да имат, колко CPU и така нататък. Всичко това е описано с код и ние като DevOps поддържаме това нещо да може да се екзекютва така правилно по средите. Това, което исках да сетя е, че благодарение на този процес, който сме изградили за Continuous Delivery за Deployment и както цялата тази автоматизация, която сме успели да изградим, в момента се деплойва супер лесно на всяка една среда. Буквално в някои екипи, всеки екип си решава сам как да му е процеса, но примерно някои екипи даже няма нужда да от manual steps, за да направиш deployment. Примерно, те, когато комитнат нещо в техния master branch, в главния им бранч в source control, автоматично става пакет, автоматично отива до SID, автоматично се рънва тестове, автоматично отива до LAD, автоматично се рънва тестове, автоматично отива и до Live. Ние всички екипи са така, някои имат и manual стъпки, които Ansible отново помага много, защото успяваме да направим такава оркестрация, която, например, има екипи, които деплойват последния начин. Автоматично всичко стига до SID, но след това те трябва ръчно да го пратят на LAD до следващата среда, но на Live става вече още по-интересно, защото там първо се вади, винаги имаме повече от един нод под load балансър, вади се един нод от load балансъра, инсталира само на него софтуера, те имат възможност да тестват само този нод, така че да го тестват преди той да се върне в Live средата реално, за да може съвсем final тести искат да направят и когато вече са сигурни, че окей, го връщат в load балансър. И това също сме го постигнали чрез автоматизация, базирана на Ansible. И това е един пример за orchestration с Ansible, който като Ansible като е много силен в оркестрацията на такива подобни процеси. Още малко за Ansible, както ви казах, избрахме го, защото е много лесен за работа с него. Синтаксиса му е stupid simple, но в същото време е crazy powerful. Наистина може да се постигнат много неща и до сега сме много доволни от това, което сме успели да постигнем с него. Казвам честно, ако има един голямо предимство Ansible при останалите тулове, то това е наистина симплистито му и колко лесно е да започне да работи с него. Това е, може би, най-големият му плюс. Още няколко думи за Ansible преминем нататък. Open source продукт с много активно комюнити, супер активен продукт е, има и юзер групите са много активни, всичко е добре. Написане на Python най-вече. Има части, тъй като се поддържа и Windows, има части, които са написани на PowerShell за работа с Windows. Наскоро беше придобито от Red Hat за една много солидна сума, много добър екзит
бяха. Мисля, че почти 150 милиона. Така че вече е част от Red Hat. Ansible 2.0 е следващия major релиз. Реално още Ansible 2.0 не е релизнат, в момента се работи, мисля, че някаква бета 4 беше последно. Ние го ползваме за някои наши неща, които разработваме в момента, но за продъкшн нещата все още ползваме предната стабилна версия. Бавно действаме. Тук имам един хубав слайд. Един романтичен слайд. Напоследък между Ansible и OpenStack има нещо, има някакъв магнетизъм между тези два продукта, усеща се навсякъде. Малко дисклеймър да сложа. Този слайд го писах, имам две дъщери, две много хубави дъщери. Едната на 1 годинка, другата на 3 годинки. Бях в тяхната стая, го писах този слайд. Сега, който има дъщери, може да се представи каква е тяхната детска. Значи тапети са розови, навсякъде има мечета, завивки са с принцеси, абажур, разбира се, Мини Маус там, всичко е розово, навсякъде цари женско царство. Да, затова се получи такъв слайд, но наистина има някакво привличане между Ansible и OpenStack. Още на миналата юзер група, аз не успях да присъствам, но гледах лекциите в YouTube, беше представен OpenStack Ansible проекта, който и днес даже се говореше за него. Всъщност OpenStack Ansible, както вече казах, това според мен е най-лесният начин да се деплойниш OpenStack от source някъде. Всичко е написано, автоматизирано, може да се контрибютни, може да видите как става точно. Много хубав проект е. Даже той вече, доколкото знам, е официален OpenStack проект. Rackspace контрибютват най-много, но има контрибютори и други много. И всъщност на миналата meetup, както казах, миналата среща имаше презентация на тази тема. Другото прехвъркат искри е OpenStack Ansible модулите, за които ще ви разкажа днес. Още малко думи как работи Ansible. Ansible е agentless, за разлика от другите подобни продукти. Ansible как работи? Има един контролер хост. Това е един голям хост. Контролер. Той работи с стандартни протоколи, с които конфигурира други хостове, които трябва да бъдат конфигурирани. Примерно за работа с Linux, OS X или FreeBSD, той използва SSH. За Windows в момента за конфигурация, за автоматизация се използва WinRM протокола. Аз посочвам тук. По-добре посочваме така. За WinRM протокола се използва за Windows, въпреки че в момента Microsoft разработват поддръжка на OpenSSH в Windows, така че искрено се надявам да минат на SSH. Доста проблеми имаме с Windows-а. Да, Windows support е малко шейки, като всичко в Windows. И аз съм Windows developer. Но сервер-сайт, така е. Освен това, Ansible за работа за автоматизация, за клауд среди, Ansible използва, модулите на Ansible използват REST API-та за... то се вижда. REST API-та за автоматизация на OpenStack и Amazon Web Services. И реално Ansible как работи? От контролер хоста, когато ви кажете, че искате нещо да се случи в някой клауд, той използва стандартни REST API-та, които използват и всички command line интерфейси, за да работи с този клауд и да го автоматизира, случи това, което искате. Както след малко ще има едно демо, ще покажа. Още няколко core концепции, така че да може да се разбере демото да стане по-ясно. Така, това е един Ansible Playbook. Добре, няма показвам, за да не и от тази страна са повече. Добре, няма показвам. Това е един Ansible Playbook, който виждаме в дясно. Ansible Playbook-ите всъщност е езика на Ansible за автоматизация. Това е DSL, базиран на YAML, който реално описва това, което иска да се случи с вашите хостове. Но би трябвало да е четливо и без да обяснявам, би трябвало да ви е ясно какво се случва. В този example Playbook имаме един play, това се нарича един play, който започва с чертичка name отпред. Това казва, че на хостовете тест Ubuntu, това са някаква сет от хостове, ще се случат, се инсталира Nginx Web Server и се копира една страница. В този минимален пример. Това се нарича Playbook. Цялото се нарича Playbook. В един Playbook може да има един или повече плея. Един плей какво представлява? Той мапва сет от таскове върху хостове. Върху кои хостове какви неща да се случат. Върху тест Ubuntu хостовете ще се случат и тези две неща. Инвенторито и хостовете, в Ansible има една концепция за инвентори. Инвентор е мястото, където се описват тези хостове. Ansible трябва да знае по някакъв начин за тези хостове и това е инвенторито. В инвенторито, освен информация, например, има за IP-то, което трябва да се ползва да се направи SSH,
Дали трябва да се ползва SSH или WinRM, отново може да има такава информация там. Има и групиране на хостовете. Един или повече хостове могат да бъдат в една или повече групи. И след това, например, тест Ubuntu може да не е един хост, а може да е група от хостове. Така че това може да се екзекютне на 1000, 2000, 100 000 машини. Таскове. Долу има тасковете, които виждаме, имат име и след това има apt, което е модул. Apt е модула, който Ansible ползва за да свърши реалната работа. В момента apt модула се ползва за работа с apt-get. Този таск, който има име Install Nginx Web Server, първия, използва apt модула и инсталира пакета Nginx. Това ще направи. Следващия таск ще копира един файл, който на локалната машина се казва source. Source е на локалната машина test.html, ще го копира на destination. Това са тасковете и модулите. Модулите са частта, която върши реалната работа. А тасковете са по-скоро в плейбука концепцията, която реално е това. В Ansible има и роли. Ролите няма да ги разгледаме подробно днес. Те по-скоро групират файлове, таскове и правят нещо, което може да се преизползва и да се разпространява. И в пъпите има модули, в Chef има рецепти, или как се наричат. И реално има роли, които да ви конфигурират Nginx-а на база някакви параметри. Примерно може да стелят Nginx да го конфигурират, или MongoDB, или Apache, или някакъв друг софтуер. Има роли за тези неща. За повече неща вече има по няколко open source роли в Ansible Galaxy, така че може да се разгледате. Така, както казах, прехвърчат искри между OpenStack и Ansible. Особено в Ansible 2.0. Всъщност Ansible дори преди 2.0 поддържа OpenStack и може да автоматизира работа с него. Обаче поддръжката е доста нека да кажем, недобре структурирана. Има доста модули, които са появили с времето един след друг, без много добра организация. 2.0 направиха major refactoring, напълно ги пренаписаха, всъщност не беше, направо ги пренаписаха, създадаха нови и махнаха старите. Има много модули, няма минавам пред всички. Има модули за работа с Keystone, модули, които добавят юзери, махат юзери, променят нещо по юзери. Има модули, които качват имиджи, свалят имиджи, работа с Glance. Има модули за Cinder, създаване на волюми, атачване на волюми и така нататък. Нова модули има, дигат на машини, качват вашите KPR, събират някакви факти. Има Ironic модули за дигане на истински железа, на хардуерни истински машини, не виртуални. Неутрон модули за създаване на мрежи, събнети, рутери, портове и така нататък. Swift модул има OS Object, който менежира Swift обекти. Всички модули в Ansible за OpenStack започват с OS подчертавка. OpenStack подчертавка. И да преминем към по-интересната част, демо. Както казват, едно демо струва колкото 1000 презентации. Така, в това демо какво ще направим? В това демо ще използваме TryStack. Ако не знаете TryStack какво, аз не знаех да се призная. Значи, реших тук ще покажем какво правим с Ansible и OpenStack и сега викам, трябва да се дигам OpenStack. И ни казвам честно, нали, нашата работа, както вече може би разбирате, не е да поддържаме OpenStack, по-скоро ние работим с него и нашата работа е да произвеждаме продукта, който произвеждаме. Core бизнеса и не е OpenStack реално. Започвам да се чудя. Чудих се, обаче намерих TryStack, което е много готино, ако не го знаете. TryStack е реално playground, в който може да влезете, дават ви един безплатен OpenStack инстанс, който може да си играете, малко ресурси. Но това е единствено с цел тестване. Само може да си разцъквате някакви неща. И за демото става. Освен ако не спре да работи, стискаме палци. 24 часа, на всеки 24 часа ви се трият машините вътре, за да не вземат ресурси. Така че не е нещо, което може да ползвате за продъкшн или нещо такова. Наистина е само за тестване. Най-вероятно, ако решите да майнвате биткоини, ще го хванат, така че не пробвайте. За да използвате TryStack, джойнвате една Facebook група, много социално, и те ви дават акаунт. Така че аз джойнах Facebook групата. Добре, че имам Facebook. Така, имам акаунт, логвам с Facebook и показвам, че имам един празен OpenStack. Който всъщност има само една security група. Това, че има security група е просто защото не можах да изтрия дефолтната. За да е напълно чист. Така, имам един празен OpenStack.
за целите на демото, целта ни днес е следната. От този OpenStack да направим една мрежа. Всъщност имаме една мрежа Public, която всъщност е публичната мрежа, която си идва самия OpenStack, ние правим ни. Да направя една мрежа, да закача към Public, да сетъп на рутера, да сетъп на всичко необходимо, да си кача собствения key pair, който аз съм създал, имам си собствен SSH key, да го кача в OpenStack-а, след това да дигна една машина, ние да инсталираме един Nginx, да кача една страница и всичко да проработи. Как става това с Ansible? Ето го как става с Ansible. Имаме един плей. Всъщност имаме един плейбук с два плея. Не се вижда надолу втория плей. Ето. Както идеш, разгледаме едно по едно. В първия плей, това, което ще направим, са сетъпни OpenStack environment. Първият плей в Ansible ще се екзекютне върху localhost. Защо върху localhost? Защото искаме първият плей ще работи с REST API-тата на OpenStack-а, за да може да го конфигурира както искаме. Така че няма върху кой друг хост да се екзекютне, освен на моята машина. Localhost, разбира се, е моята машина. Тасковете, които се екзекютнат, първо ще създадем един OpenStack Network. Използваме OS Network модула. Името на този network ще бъде Test Network, гръмкото име. Той няма да бъде external, тъй като не ми разрешава OpenStack да прави external, няма нужда. И тук има един параметър, всъщност, да, това забравя да кажа, това са параметри на модулите. Един параметър Cloud, който е TriStack, това казва да използва TriStack Cloud за този таск. По-скоро това е извикване на модула. Всъщност, новите модули, OpenStack модули на Ansible използват един нов вид на конфигуриране на... Да ми видите, паролата не е драма, все пак е за тестване. Един нов начин на конфигуриране, който не знам вече колко е популярен, но е новия начин за конфигуриране на клаудове и за работа с Command Line интерфейси. Това всъщност е един проект, само ми изкочи името, OS Client Config, който всъщност така започна, същия човек, който го е правил, започна от Ansible реално. Реално вместо, по принцип, как работите с OpenStack API-тата и с Command Line интерфейса, слагат се в environment variable някаква информация за вашия клауд. И най-вероятно си правите някакви функцийки или башчета, които сменят тия файлове, когато работи с 5 клауда, което не е много културно. Новия начин реално ви дава един хубав YAML синтаксис, имате клаудове, дефинираме TriStack клауда, аутентикация и дефинирате за него как да се аутентикирате. Тук съответно може да дефинирате и 10 клауда, после само казвате искам да използвам този клауд. И всичко работи окей. Много хубав проект. Поддържа се от последните версии на Command Line интерфейсите за OpenStack. Така, да продължим нататък. Имаме първия плейн, се екзекютва на localhost и setup в OpenStack environment. Първия task креатва OpenStack Network, след това креатваме един OpenStack Subnet, като съответно казваме да използваме този network. Името на новия ни subnet ще бъде Test Subnet, разбира се. И за CDR казваме този subnet да се използва 192.168/24. Настройваме subnet да използва DNS сервери 8888, стандартите на Google и отново казваме TriStack Cloud. Така, след това създаваме един рутер, който казваме името на рутер е Test Router. Нетворка е... този рутер ще свържи публик нетворка с тест събнета. След това създаваме една security група. Разбира се, тя се казва Test Security група. Създаваме след това някакви правила в тази security група. Разрешаваме входния трафик на порт 22 от всички IP-та. Не е много препоръчително, но за демото е перфектно. Разрешаваме също така и входния трафик към порт 80. Съответно за това използваме OS Security Group Rule, който приема параметър за коя Security Group става въпрос и съответно параметри какъв да бъде рула. След това използваме OS Key Pair модула, за да скачим нашия Key Pair в OpenStack-а. Съответно имам си публичния ключ тук, test rsa.pub. Той се намира в тази същата папка, в която ще екзекютнем. Съответно името на този Key Pair в OpenStack ще бъде test key. След това идем към съществената част. Бутваме един Ubuntu сервер, използваме OpenStack сервер модула, бутваме един Test Ubuntu, разбира се Test Ubuntu, сервер, който се казва Test Ubuntu, използваме съответно имиджа Ubuntu 14.04 LTS, използваме Flavor MNO Medium,
казваме security група, използваме нашата току-що направена security група, използваме key name, който вече сме си го качили, казваме да даде едно публично IP автоматично, слагаме и network, нашия тест network и тук казваме точно на този модул има параметър wait, който казва дали да изчака, ако стигне да екзекютва този таск, дали да изчака сървъра да се дигне, преди да продължи надолу. Ние му казваме изчака. След това използваме още една Ansible структура, регистър, която реално ще регистрира резултата от този таск, ще го регистрира в един variable. Така че този variable може да го ползваме надолу. Направо ще покажа как. Когато дигнем сървър, когато се дигне, ще ни се види variable, в който има информация за дигнатия сървър. IP-то му и името му, в кои security групи е, всякаква информация, която може да получите от този стака за него. След това използваме един wait for модул, който реално какво прави? На 22 порт проверява, съответно за хост, тук вече използваме variable резултат, който ни е върнал от дигането на OpenStack и от него взимаме IP адреса, публичния IP адрес на нашия сървър и на 22 порт търсим да ни върне нещо, което съдържа OpenSSH. И казваме 200 секунди тайм-аут. След това искаме да започнем да работим с този сървър, защото той вече се е дигнал. За да може да почнем да работим с него, трябва да го вкараме в инвенторито. И за да може всичко да стане с един плейбук, го вкарваме динамично в инвенторито. Използваме модула add-host и добавяме нов хост с име test.ubuntu. Всъщност използваме резултата, който взимаме от тук. Добавяме test.ubuntu хоста в нашото инвентори и казваме, за да се свържеш през SSH, ползвай IP-то на сървъра. Съответно го взимаме отново през резултата, който се е върнал от миналия таск. И идва в следващия плей. Следващия плей какво прави? Сетъпва Nginx на Ubuntu тест инстанцията ни. Съответно следващия плей работи с тест Ubuntu хоста, тъй като ние знаем, че той вече е регистриран. Използва become yes, което означава, че всички таскове надолу ще се екзекютнат с sudo, ще бъде с elevated permissions. И казваме кой юзър да използваме, да се създаде SSH сесията. Ubuntu с remote user. След това имаме 3 таска, апдейтваме apt-get update, инсталираме Nginx Web Server и копираме една тестова страница. Сорс на тази тестова страница е ето тук. Много добра. Challenge accepted. Готово. Така, за да екзекютим това цялото нещо, използваме Ansible Playbook command line, така се извиква Ansible Playbook и подаваме кой Playbook да бъде екзекютнат. И всъщност, ако не се бъркаме, само това. Стискаме пауза. Така, тъй като ще отнеме малко време, първата стъпка е setup. Тук казват кои таскове се екзекютват. Казва, ето, започвам да екзекютвам плея, започвам да екзекютвам първия таск. Първия и така започва да ги изрежда и казва кои от тасковете са направили промени. Нека да блокира. Така, тук ще спре за малко, докато бутни сървъра. Първият таск, както забелязахте, може би не забелязахте, доста бързо мина. Първият таск беше setup. Таск setup имаш, който не съм дефинирал такъв таск, но аз бил сам по себе си в един плей, първото нещо, което прави в началото е да събере информация, факти се нарича, както и при други такива системи, събира факти за хостовете, които автоматизира. Така че винаги първата стъпка в един плей е да събере някакви факти за него, които може да ги ползвате и по-надолу. Примерно колко RAM има на тая машина. И на база, това го имате като variable след това, може на база на колко RAM има тая машина да конфигурате Nginx да бъде лимитиран до някакво ниво на memory, примерно. Или това, което ние правим всъщност real case е, на база ядрата, които имаме на машината, след това конфигурираме Nginx колко процеса да ползва, примерно. Така, докъде стигнахме, вдигна се машината и се ръва следващия плей, който ще инсталира Nginx на Ubuntu тест инстанцията ни. Отново се рънна setup, точно на време. Apt-get update отнема малко време. Сега се инсталира Nginx, което също ще отнеме малко време. В това време мога ви кажа, тук го пропуснах това нещо. Apt Mode има една интересна функционалност, която е Cache Valid Time. Това означава, че няма да апдейтне apt кеша, ако не е променен, ако е апдейтван последните 1200 секунди. Да, мерси, 20 минути.
което е удобно, защото get update отнема малко време. Nginx винаги отнема малко време да се инсталира. Но се инсталира. И сега ще копираме една страница. Страница се копира в папка, където по дефолт Nginx сервира всички папки от тази страница. И нека да видим резултата. Резултата вече е наличен. Имаме мрежа, имаме рутер, който е свързал публичната мрежа с нашата private мрежа, имаме една дигната инстанция. Съответно, нека да видим инстанцията, да изземем публичното IP. Дигнало е и е дало това публично IP. Ако отворим, би трябвало да посрещне Nginx-а. И тъй като съм го тествал няколко пъти, наистина там има тестова страница. Добре. След това обаче, ако искаме да направим някаква промяна, имам време, ако искаме да направим някаква промяна, примерно казваме, не искаме на 80 порт вече да е отворен, само идваме и казваме, че искаме това правило в нашата security група да изчезне. Съответно има state, почти всички модули, които създават нещо, имат state да кажат дали трябва да го няма или трябва да го има. Така че сложим state absent. Друго интересно е, че Ansible всички модули, които има, са имдепотентни. Какво означава това? Това означава, че те не правят промени по машините, съответно и по вашия клауд, освен ако няма нужда от промени. Следователно, всеки един модул е написан по такъв начин, че, например, сега, ако има дигната машина с това име, той ще иде и ще провери. Имаме ли машина с това име? Има. Няма да дигна нова. Ако няма, ще дигне. Съответно, по този начин работи за security групите, за мрежите, рутерите, за всичко. И веднага ще го демонстрираме, като слагаме state на absent, за да се махне 80, да се махне правилото, че 80 порт е отворен за навсякъде. Така, няма проблем да се ръдне втори път. Всъщност това му е, както повечето configuration management системи, може да си, би трябвало, ако всичко е написано правилно, може да го пускате колкото пъти искате, не би трябвало да направи някакви промени. И на всеки таск, където ни прави промени, казва OK. Групата, която променихме, казва changed. На всяка друга ще каже change. Change казва add new host, защото наистина беше добавен нов хост към инвенторито. Нямаме инвентори в момента, така че го добавя. И никъде друга не би трябвало да направи промяна. Съответно, дори и файла проверява файла, като го копира от локалната машина към таргет машината, прави една чек сума и проверява дали чек сумата на файла на сървъра с локалния файл съвпада и не го копира, ако вече е същия. И сега, както предполагате, само че тук няма да се личи много добре, тъй като е кеширано, ще отворя един инкогнито. Вече 80 порт не е отворен към света и няма да мога да отворя това нещо. Съответно, имам и още една роля, която мога да ви покажа. Site Delete, която всъщност минава и всички ресурси, които съм създал, ги изтрива с state absent. Така че, за да си почистим градинката след нас, може да използваме тази роля, която минава по всички ресурси и ги делитва един по един. Което е всъщност много удобно. Всъщност цялата автоматизация, която имаме за такива неща, винаги я правим така, че да работи от нулата и продължаваме да подобряваме винаги от нулата, докато сме готови с крайния резултат. И в момента, в който сме готови, тогава спираме, но за да я тестваме, всеки път трим всичко и го правим наново. Даже всъщност имаме и среда, която е в OpenStack, където тези неща не ги правим всеки път, но няма никакви инстанции. И всяка вечер, всъщност има инстанции, но всяка вечер се унищожават всички инстанции, дигат се наново и създава една нова среда. Което за един решение с по-малко сървъри не е такова голямо предизвикателство, но при нас имаме някакъв минимум от сървъри, сигурно 20 машини, които трябва да дигнем, за да може да работи цялото нещо. Имаме Windows, дори имаме и Mac сървъри, което е интересно. Mac сървъри не се налага, тъй като Telerik Platform се занимава. Целта на Telerik Platform е да помага на девелоперите да разработват мобилни приложения. На Mac сървърите е единственото място, където можем да създадем iOS пакет за iOS, за скачен iPhone. Така че и Mac сървъри имаме даже. Това си е почистило градинката, би трябвало. Да. Това е за демото. Още две думи за какви dependencies имат тия модули, за да може да ги ползвате локално. Ansible ви трябва, разбира се.
почти всички модули на Ansible имат нужда от Python 2.7 и нагоре. 3.0 мисля, че не е официално съпортван, така че последния 2 точка, нещо си след 2.7 е най-добре. Всички тези модули в OpenStack модули в Ansible са имплементирани на база една библиотека в Python, Shade, която е тук. Shade е питонска библиотека, която ви дава един така много лесен интерфейс за работа с OpenStack. И първо, че е лесен интерфейс. Примерно, тя имплементира 20% от функционалността, но 20% от функционалността за работа с OpenStack, които са ползвали от 90% от хората. Но обаче имплементира по такъв начин, че да може да работи с всички видове имплементации на OpenStack. Било то на Cisco, на IBM, на HP, публични клаудове и така нататък. Така че да, това е много... Благодарение на тази библиотека се имплементират нещата. Всъщност даже Shade, първо, тъй като следим нещата, какво се случва в Ansible комюнитито, Shade първо беше започната в Ansible като част от самите модули, които бяха имплементирани преди това и просто при новото пренаписване беше изнесено като самостоятелна библиотека, която може да се преизползва за други проекти. ZOS Client Config е също питонска библиотека, която се ползва от Shade, както и от по-новите command line интерфейси за работа с OpenStack и тя ви предоставя един по-унифициран начин за конфигурация на вашите клаудове, както ви го показах с този YAML синтаксис. Това е от мен. Някой, ако има някакви въпроси? Супер. Да. Много добър въпрос, между другото. Мислих си да включа слайд за това. И казвам честно, е труден отговора. Не съм сигурен точно какви са предимствени недостатъците. За нас лично, не бих казал, че имам достатъчно опит и с двете за много сериозни неща, така че да мога да ги сравня за нещо по-голямо. За нас лично, хита не се поддържа навсякъде. Това е първо. Хита все още е доста в активна разработка. Нашия клауд, който е правил клауда, не се апдейтва толкова често. Клауда, който използваме в момента за разработка на новия ни деплоймент, също хита е в бета. Друг плюс, който съм си мислил е, че с Ansible имаме възможност дори нещо да не работи, да си го оправим, така да се каже. Защото се използва стандартните REST API-та и шансът да не работи е много по-малък. И дори някой Ansible модул да не работи, което се случва, ние влизаме в Python кода и си го оправим. Докато хита е част от OpenStack и реално за да фикснеш нещо, което ти трябва да апдейтнеш новата версия на хита, което, както при нас винаги ползваме third party да ни провайдни OpenStack, може да отнеме и много време. Но от друга гледна точка, хита би помогнал за някои неща. Примерно, хита, доколкото знам, работи много като CloudFormation в Amazon. Ние всъщност ползваме CloudFormation за Amazon, който всъщност описва отново инфраструктурата в код. За добро и лошо го ползваме в Amazon. Създаваме някои проблеми, където не се иска да ползваме Ansible, но от друга страна има някои големи плюсове, като например, че следи, реално той знае в хита има стакове, знае в този стак кои са машините, нетворците, които са дигнати и след това може да кажеш delete този стак, той ти делитне всичко автоматично. Например, тук трябва да си напиша отделен плейбук, който да ми делитва нещата. Така че не отговорих точно на въпросите, но нямаме точен отговор. Пробвай двете, което работи за вас. За нас със сигурност, за да сме compatible с повече среди, които работим, Ansible работи за OpenStack по-добре. Първи въпрос. Някакъв? Много добър избор. Да, това също е много добър избор. Ако само това е малката функционалност, която ви трябва, само наистина това е единственото нещо, което ви трябва, може би няма много смисъл да вкарвате, нали, Ansible, но при нас, примерно, ние правим всичко с Ansible. От началото до конфигурацията на машини, до бутването на машини, до конфигурирането на OpenStack.
всеки един в екипа, и не само в екипа, в цялата дивизия вече придобива knowledge с Ansible. И ние поддържаме, и дори да има някъде проблеми, ние ги фиксваме за всички. Имаме стандарт, имаме library от модули, където са фикснати. Ако някъде има проблем, ние го фиксваме буквално за часове. И за там, където ние работим, знаем, че покрива нашите изисквания, това, което предлагаме. И по този начин при нас има смисъл, защото сме бетнали на Ansible супер много, но ако ви трябва за нещо малко, винаги може да го направите с апитата на OpenStack. Но с Ansible също е супер лесно. Един от другите плюсове на Ansible е, че ще бъде индипотентно. По-лесно е за... Също имаме при нас... Също при нас го направихме веднъж с апитата на OpenStack. Един от проблемите, които имаме, е, че ти там казваш, искам да ми се дигне мрежа, пример, network. Обаче, това след това не може да го рънеш втори път, за да ти, примерно, за да изтри един security rule. Тогава трябва да идеш само да изтри security rule, но няма как да си опишеш. С Ansible се получава, че си описваш самата инфраструктура с код и може да го менежираш след, когато има нужда да направиш някаква промяна, това пак влиза в описанието. Докато го правиш с скриптове, трябва да напишеш наистина фреймворк твой си, който ще прави същото, за да бъде индипотентен, който проверява има ли го този нетворк, има го. Ако го има, нищо не дей прави. Ако го няма, го създай. И така трябва да мине през всичко. Това вече е направено за нас, така че го ползваме. Още някой? Пак добър въпрос. И обратното, да. Това също. Всъщност в Amazon го правим точно така. С Ansible извикваме CloudFormation, който е хит за Amazon. По-скоро хит е CloudFormation за OpenStack. Това е друга тема. Извикваме execution в клауда на CloudFormation и даже всъщност параметрите идва от Ansible, примерно, но това вече са по-детайли на нашето решение. Някой друг въпрос? Добре, мерси.